консумират повече. Те може би консумират в порядъка на 40 до 50 грама за съответното помещение. Стоят за климатици някъде другаде, ползвали ли сте за други електроуреди? Печка, например. Печка е да, един провалил се експеримент, но частично няколко месеца бяхме направили такова изследване. А в момента може ли, например, да излезете да кажете тези климатици стават, тези климатици не стават, защото ние мерим с супер точния контролер и знаем статистиките. Ами за да покажа това нещо, първо трябва да разполагам с дадения климатик и после трябва да направя този период на измерване. Няма, трябва да ми се... Трябва да доброволеца да направим един експеримент, един месец с... Тази зима, която идва, ще го направим, да. Но нека ще... Ти жертвам част от бюджета си, за да се отоплявам половината месец с духалка, вместо климатика. Защото разликата ще е много голяма. Разликата ще е по 4 някъде в... Е, тя духалката не е ли постоянен консуматор? И тя ще включва изключване. Примерно, когато се поддържа една и съща температура в помещението и да кажем, ако приемем, че месеца е горе-долу с еднаква температура. То това може да се осигури от точно това меню. За това е направено. Ето това меню. Задаваме си необходимите параметри. Тук включваме духалката на пълна мощност, т.е. тя няма да има приоритет самичка да се изключва от нейния си терморегулатор и ще се управлява на база на температурата. Да, тя ще се управлява от... И тогава ще има една точна статистика наистина, но тя грубо казано е по 4 лева. Ако в момента плащаме 40 лева, или че за същото помещение с токалка, ще плащаме... Ало, не ми се мисли. Ето ще приблизително сравнението, защото сега че трябва да имаме две еднакви стаи, за да може всеки ден температурата да е еднаква. И съседа ми със същия апартамент, такъв сигурно няма да съгласим. Това е доста интересна статистика. Трябва финансиране за самите следи. Да, но за жалост такова финансиране някакси няма такъв интерес. Тази система беше представена на различни и фирми, които се занимават с такива неща. Някои казаха... Трябваш да пратиш приятелката. В графиката? Да представиш. Това е добра идея. Но само до представянето. Като стане въпрос за разплащане, тя ни върши работа. Върши. Юг, сериозен въпрос. Не се скалира добре. Какви защити са предвидени, понеже ти каза, че може да се контролират уредите? Знаем всички, че понякога стават технически гафове. Тоест, свръхнапрежение изгарят уредите. Не. Нали, мога да ги контролирам дистанционно. Да. Пускам си печката. Обаче в един момент по някаква причина устройството вече не може да продължи да командва, аз не съм си вкъщи. Какви защити си предвидил за това нещо, защото трябва да има някаква нива на... Ако едното издаде багаж, другото така. Най-грубо казано, има автоматичен предпазител на входа, който при някакво сериозно късо ще падне. Тоест при калерата... Е, на това ли разчитам? Не, устройството няма да блокира. Тестваме на пушечни ефекти и наистина работи доста стабилно. Какви защити има Watchdog таймери вътре, които позволяват наистина софтуера да не забие. Този веб сервер, който е вътре, сега ще ви кажа за който е технически ориентиран, какви са ресурсите на микроконтролера и ще се хванете за главата. Това цялото нещо работи с 3 килобайта RAM памет. Килобайта, не мегабайта, не гигабайта. И програмната памет е 64 килобайта за реализирането не само на веб сервера, но и на цялостната функционалност на системата. Нито има бази данни, MySQL и други такива бузи, както бих казал аз, а всичкото е реализирано като крайни автомати, state machine. Тоест няма как да някакъв вирус, атака, да блокира устройството, да намери хак, да се включи като процес, няма операционна система, няма процес. Нещата, които са излишни, пуснат са няколко протокола, които са важни и за дебъгването, и за намиране на устройството. Всички останали протоколи се режат на хардуерно ниво, още от самия край на автомата. Тествано е на атаки и наистина, т.е. идеологията, не конкретното устройство, идеологията на
уеб сървъра. Поддържа големи натоварвания и... Да, но е точно това ми въпрос е такъв уеб сървър на толкова малко памет. Ако му се пусне нещо по-тежко като заявка, като трафик към него, какво става? Мисъл, пада ли? Насоча ли се някъде друга трафика? Минава ли през друга трафика? Какъв трафик ще му пуснеш? Е, де, тоест личният трафик ще го флориера. Например, Anonymous ми имат зъб на мен. И аз имам такъв контролер в печката. Те пускат някакво зомби нетворк с DDoS атака към този сървър и пада. И най-лошото не, то няма къде да паднеш, то че е на мастера, кажем или на стената. Образно казвам, да. Но най-лошото, т.е. функционалността, която софтуер изпълнява, поддръжка на температура или контрол на даденото оборудване, ще продължи да работи, защото тя не е приоритетен. Той не е процес, ми не е приоритетен в крайния автомат. Ако трябва да се поддържа дадената температура, тя ще продължи да се поддържа и няма да има обслужване на веб интерфейс. Това е най-лошото нещо, което може да се случи. Има и само веб сервер, пада и нещо. Да, но и той не е паднал, защото прекрати атаката, ти пак имаш доста до него. И ако го флудиш с някакъв трафик, примерно FTP трафик или някакъв протокол незнаен, той изобщо няма да го, това няма да му повлияе. Защото на хардуерно ниво, където е Макс Лое, още там ще се режат първите заявки и този трафик ще бъде филтриран. Той изобщо няма да отива към процесора. Ще се седи в Ethernet контролера, който е хардуерна единица вътре от микроконтролера. Да кажа, че пускано е на такива тестове, т.е. то си работи. Реално ти винаги имаш шум в мрежата, до момента няма такива. А, след като няма операционна система, как става апдейта на веб интерфейс? Трябва да изрежете нови патки или? Така, хубав въпрос. Апдейта на функционалността става с програмиране на самия микроконтролер с външен програматор. Функционалност има предвид да добавя точно логиката на поведение на терморегулатора. Mm-hmm. Или да добавя още едно меню с някаква функция. Mm-hmm. Но интерфейса, да нарисувам някоя друга картинка или да променя надписите, или да умножа някоя температура по някаква стоеност, може да стане и дистанционно. Тоест аз самите TSH HTML файлчета тук, мога да си ги сглобя дистанционно, да си ги кача дистанционно през линк на IP-то, на което отговаря самото устройство. С юзернейм първо естествено. Тоест дизайна може да се променя без да е необходимо да се препрограмира микроконтролера. Това може да позволи, примерно, някоя фирма да си сложи лого. Е, имаше сега махнато, за да не е скрита реклама. Други въпроси? Може да го тестваме за Атака? Не знам. Може нещо против. Да го тестваме за Атака, да. Естествено. Предоставям адреса. Има добра свързаност, с оптика е свързано, значи може да поемем. Пак ще чу. Ако фърчат пожарни, значи не е устоял. Така. Добре. Благодарим. Окей, но тик може ли да подпали нещо той? Големи така възможности. Наистина е с големи възможности, защото е преоразмерен. Това за лавата и аз го знам, дето бълвала, ма... И да, 60 градуса няма. Това е образно казано. Сега искате ли да направим?